Здравейте на всички! След към един месец, на 2 май, имам имен ден и ще си купувам играта GTA 5. Ще правя и за нея клипове. И пак ще ги споделям, защото GTA е най-играната игра. Като например Shadow Hex играе, Jelly и много други. Сега ще вляза в Майнкрафт. Защото вие знаете, че тя е много готина игра. Днес се игра с моите приятели. Постоянно един мой приятел идваше да ме убие, обаче аз бях с Power 428 и го гръмнах веднъж. Той умря. Напсуваме винаги. Как е станало това? Ще правя ще ви покажа, този, който не знае, ще му покажа как да си боядисва кожи. Защото и аз го узнах късно. Не трябва и вие като мен. По-добре е рано, отколкото късно. Ма не мога да го набия сега. Така. Защо не мога да се намеря? Вода ще ми трябва. Ето. Малко вода. Слагаме водата. Не, в синя боя искам, защото най-любимия ми цвят е сини. Това няма синьо. Живота. Тихо. Така. Свърших си боята. Сега ще пробвам един номер, който не съм сигурен, че ще стане. Така. Не става. Защо не става, не знам. Слагам вода. Ще си взема нова къска. И синя. Ако някой знае как се боядисва и другата част, ако може да ми каже, защото нещо не ми се получава. Къде? Странно работа. Трябва да стане малко тя. Много. Не знам. Утре ще питам моя приятел как да го направя, защото нещо не става. Странно.
Не. Защо ги измих? Не знам. Така, ще моля ви, ако някой знае да ми каже как, защото не ми се получава, не знам защо. Иде. То не може бъде гати нечестното. Искам да си взима. Така. Този, който знае, например, Майнкрафт. Ако някой знае на Майнкрафта как друг, освен мен, аз мога и да го покажа. Ако някой знае как се прави това. Ако някой знае как се прави, сега ще ви го покажа. Не от цветата. Добре, това остава. Така, ето е моята магия. Но трябва да го градя, за да не могат да избягат. Така, една вратичка. Всъщност първо да наслагам точно врата. Та-да! Тук ги наслагвам много. Subscribe. Ето така, това е събор на subscribe. С какво се хранят кравите? Така, хора! Майко. Най-готиното, според мен, на Майнкрафта е... Не, веднъж търгувах на Майнкрафт със селянин и той ми иска една пържола печена от крава и ще да ми даде диамантчета. Аз му дадох на компютър обаче това. Дадох му една печена пържола кравешка и той ми даде двата диаманта. Падало ми се и ама това съм го играл не на креатив, а на survival. И веднъж ми се падна за един емералд. Не, аз... той ще да ми даде емералда, аз да му дам вещерско яйце. Отказах се, защото няма как да намериш вещерско яйце. Много е трудно. И... това е ужасно.
Така, хора. Вижте какво става, когато играете мултиплеер в Майнкрафт. Да завършим тяхната работа. Да я това да го сложа и тук. Довиждане. Бам. И довиждане.